тъй като голяма част от вас вече ми пишете за астрологични анализи, реших да обявя две услуги, единична и комбинирана. Единичната услуга включва някои от следните анализи. Анализ на пътя на душата, годишна прогноза, анализ на потенциал за най-правилен партньор, като енергетика и отговор на въпрос по ваш избор. Комбинираната услуга включва заедно анализ пътя на душата, плюс годишна прогноза, плюс дългосрочна прогноза и анализ на подходящ партньор. За тези от вас, които вече си поръчвате астрологични анализи, благодаря ви за подкрепата. Ако желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канала ми в Patreon, а ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube. За тези от вас, които вече сте се абонирали, благодаря ви, тъй като вие сте основната причина този канал да продължава да съществува. Днес ще си говорим за това как да се качим на правилния за нас път. В предишния подкаст говорихме за законите, за основните вселенски закони, за това как да манифестираме, за това как нашето вътрешно емоционално състояние, комбинирано с правилното действие, намерение и поставянето на конкретна цел, произвежда резултатът, към който сме се насочили. Това са закони, които действат независимо от това по кой път захванем. Но в света, в който живеем, има и един бонус – което означава, че ние имаме и път, който ни е предложен и е поставен там, в, в нашето поле, още преди да се родим. Или това е пътя, който душата си е избрала да върви, за да научи определен урок и за да израсне. И това е пътя на най-низко съпротивление. Пътят на най-низко съпротивление също ни помага да спазваме и да прилагаме вселенските закони без да се замисляме за тях. Най-елементарният пример. Ако ние действаме само по вселенските закони без да следваме конкретен път, ние ще трябва чрез волята си да си налагаме да се чувстваме добре, да се опитваме да отиграваме позитивно негативни ситуации и ще трябва може би да изразходваме определено количество усилия, за да се чувстваме добре да си поддържаме едно високо енергийно ниво. И отново нещата ще ни се получат, защото това са вселенски закони. Ако ги спазваме, те няма как да не се реализират. Но пътят на най-низко съпротивление гласи, че ако следваш това, което ти е предначертано, ти ще си по естествен начин в това високо енергийно поле и няма нужда да се замисляш чак толкова, дали си в позитивна вибрация или в негативна и какво ще манифестираш от цялото ти състояние. И затова това е може би прекия път или мързеливия начин да, да, се, да се чувстваме добре и да бъдем реализирани и да бъдем щастливи. А именно да следваме пътя, който ни е предначетан и нашето призвание. Какво трябва да направим на първо място? На първо място трябва да осъзнаем, че имаме път. Този път е начертан още преди да се родим и това е пътят на най-низко съпротивление, който има за цел да ни доблежи до Бог или до нашата представа за Бог в физическата реалност, чрез бъдването на най-смелите ни мечти. Защото еуфорията, която получаваме, когато сбъднем най-смелите си мечти, е еквивалентът на докосване до Бог в физическата реалност. Или това, което може би ще наречем нирвана. За да осъзнаем, че има път изобщо, на първо място трябва да разгледаме нивата на осъзнатост. Разделението на нивата на осъзнатост, което на мен най-много ми допада, е това, което прави Майкъл Беквит, който е един от учителите в тайната. Той прави разделението на четири нива. На първо място имаме ниво на осъзнатост жертва. С какво се характеризира жертвата? Жертвата казва и живее в това състояние, че нещо се случва на мен. Аз съм отделен от света, живея изцяло в дуализъм и аз съм жертва на заобикалящия ми свят. Примерно има финансова криза, затова нямам пари. Политиците не струват, затова не ми върви бизнес. Жена ми ме изостави и затова съм тъжен. Децата не ме оставят да, да спя, затова съм неуспешен и така нататък. Това е начин на осъзнаване, който се характеризира с жертвен... жертва и жертвеност. Аз вярвам, че нещо, което съществува извън мен, диктува съдбата ми. Щастието ми, успехът ми и всичко свързано с моя живот. Аз вярвам, че това нещо е извън мен, някъде там. Другите хора са ми виновни, обстоятелствата са ми виновни. Основното вярване на жертвата е, че тя е откъсната от Бог. Нямаме развита духовност, а по-скоро всичко се върти около първичните нужди за оцеляване. Жертвата се ръководи изцяло от Его и от 3D физическата реалност. В наши времена доста голяма част от човечеството живее в това ниво на осъзнаване на жертва. Жертвата е лишена от силите на духовния свят и от вселенските закони, защото тя не вярва в нищо друго, освен в физическата реалност. Второто ниво на осъзнаване е нивото на манифестатора или това, за което говорихме в предишния подкаст. Тук става въпрос, че вече осъзнаваме, че ние имаме сила да градим собствения си живот. Започваме да разбираме, че имаме контрол върху обстоятелствата и върху това, което се случва и че ние можем да сбъдваме целите си. Започваме да ползваме духовните закони. Да се учим на Вселенските принципи. Започваме да забелязваме уроците, които сме си поставили да научим като душа. Идеята на манифестатора е нещо се случва от мен. Аз правя нещо да се случи. Аз имам силата да направя нещо да се случи. Еквивалентът би бил на жертвата, която ще си каже: Ами да, нямам пари, защото има финансова криза. Манифестаторът би си казал, ами може да има финансова криза, обаче аз ще намеря някакъв начин да изкарвам пари, защото аз мога да контролирам живота си. Но тук все още имаме разделение от божественото. Тук нямаме задължително връзка с най-висшето съзнание или с божественото съзнание. Тук имаме чиста вяра в собствените си възможности, която не изключва вярата в Бог и в нещо по-висше от нас, но не я и изисква. За това второ ниво на осъзнаване. Манифестатора си казва: Аз имам способността да създавам. Аз създавам. Тук отново имаме разграничение от Бог. Третото ниво на осъзнаване е: Аз съм канал. Тук разбираме, че ние сме част от нещо по-голямо, че има божествен план и че ние сме проводник, през който идеята на Вселената за все по-дълбоко събеопознаване се изразява. Разбираме, че чрез нашия житейски път допринасяме Бог да опознае себе си по-добре по един уникален начин, който е нашия живот. Третото ниво на осъзнаване започва да катери постепенно стълбата, стълбицата на метафизиката и там вече може да видим практики, които ни помагат да се заредим позитивно, за да се свържем с нашата цел, с нашата мисия, ако ще е с висшето си аз и да разберем кой път е пътя на най-низко съпротивление. Тук имаме осъзнатост, че дуализма е само иллюзия, че физическия свят е само иллюзия. И четвъртото ниво на осъзнаване е аз съм него или аз съм едно с Бог. Той действа като мен, а не през мен. Ниво трето на канала Божествената енергия действа през мен, аз съм проводник, а ниво четвърто, аз съм Божествената енергия, тя действа като мен. Последният етап на просветление или на осъзнаване, когато съзнанието ни се доближи до това на Бог, границите изцяло падат. Тогава усещаме и знаем, че животът се случва като мен. И постоянно сме в това състояние, което е на еуфория и на лекота. Или на поток. Ние сме в потока и всичко се свързва, се случва лесно. Идеите и защото енергията тече през нас, и стига до такъв момент, в който е като нас. Бог се изразява като мен, а не чрез или през мен. Това са всичките нива на осъзнаване. Важно е да отбележим, че тези нива могат да се прилагат за различни области от нашия живот. Може да сме осъзнати по отношение на връзките, но да не сме осъзнати по отношение на финансите. Във връзките може да сме осъзнати на трето ниво. Във финансите може да се чувстваме жертва. И за това да не ни се получават нещата. Но идеята тук е, че на първо място, за да последваме пътя си, ние трябва да осъзнаем, че не сме това, което физическият свят ни показва. В предишния подкаст говорихме за манифестацията и за огледалния закон на Вселената. Обобщено това, което ние чувстваме и вярваме, че сме дълбоко вътре в себе си, диктува външния ни свят и резултатите, които получаваме. Това, което излъчваме отвътре, получаваме отвън. Това означава, че колкото по-добре се чувстваме, по-високо по на позитивната емоционална скала, толкова по-бързо ще сбъднем желанията, ако знаем какво конкретно искаме. Отговорът на въпросът «Аз съм» показва обстоятелствата и светът, който ни заобикаля в физическата реалност. Би било обаче доста трудно постоянно да се държим в тази висока осъзнатост и тази висока вибрация, ако сме заобиколени от грешните хора и сме част от неправилната за нас среда. Ето защо животът ни е дал пряк път и това е пътят на най-низко съпротивление, който ще ни кара да поддържаме висока вибрация без усилия, защото хората, които срещаме и нещата, които вършим, ще предизвикат в нас предимно позитивни емоции. Това е основната причина хората, които правят това, което обичат и не се отказват да постигат успех. Защото стоят в тази позитивна вибрация без да полагат усилия. Как се качваш на пътя? На правилния път може да се качиш по два начина. Чрез болка или чрез вдъхновение. Голяма част от нас се качваме на правилния път, когато ножа опре до кокала и когато нямаме друг избор, освен да се променим. т.е. чрез болка. Но може да се качим и чрез вдъхновение. Във втория случай, чрез вдъхновение, нашите мечти толкова силно ни придърпват, че те превъзмогват бариерите и страховете ни, и ние нямаме друг избор, освен да, да започнем да правим нещо по въпроса за тяхното реализиране. Толкова са магнетични и не можем да им устоим. При повечето хора, обаче, мечтите не са достатъчно голям фактор, защото мозъкът държи и егото, държат контрола над живота доста силно и доста здраво и мечтите не могат да упражнят толкова магнетична сила, за да ни привлечат и да ни покажат правилната посока. Трябва ние сами да си помогнем. Тоест, трябва да почнем да пускаме контрола. Повечето хора пускат контрола, когато стигнат до разбирането, че нямат какво да губят повече. А това кога става, когато се случи някакъв катарзис. И в двата случая обаче трябва да послушаме гласа на интуицията. А той никога не е силен. Той само шепне. И може да бъде чут единствено при абсолютно спокойствие на ума. Всъщност, интуицията не може да бъде чута, ако сме в прекалено ниско емоционално състояние, или пък ако не вярваме в нея. Това е заради закона на личния избор и свободната ни воля. Създателят ни е оставил свободна воля да повярваме или не. И съгласно закона за огледалната вселена, ако ние вярваме, че има магическа страна на живота и път на най-низко съпротивление, ще изпитаме тази реалност. Ако обаче не вярваме, че има такива неща, няма да ги изпитаме. И затова вярата е първоначалото. На първо място ти трябва да вярваш, че има път, който ти е заложен да последваш и този път е пътят на най-низко съпротивление. На второ място ти трябва да вярваш в една по сила и в това, че имаш интуиция и на трето място трябва просто да вярваш в чудеса и да вярваш, че животът е приказен. Ако не вярваш в тези неща, няма как да ти се случват приказни неща и винаги ще стоиш най-вероятно в ниво жертва. Защото няма средно положение. Ти или вярваш в чудеса, или не вярваш. Или си в осъзнаването, че можеш да създаваш света си, или си в осъзнаването, че не можеш да го създаваш. Когато си мислиш, че не, нищо не, не зависи от теб, ти автоматично ставаш жертва. Няма средно положение, или си в плюса или си в минус. И тук искам да отворя една скоба и да поговоря малко за това как да чуем интуицията. Думата, интуиция съдържа в себе си вътрешен учител, inner teacher. Тя ни свързва с висшето аз, което се смята, че е нашият гайд или нашия гид, нашия учител в физическата реалност, ако знаем как да се допитваме до него. Или казвам с други думи: тя е тази част от нашето същество, която. Няма израз в физическата реалност, но ние знаем и усещаме, че е там. Дори за най-големите атеисти и хората, които не вярват изобщо в духовния свят, ако достатъчно дълбоко се заробят в себе си и бъдат честни, ще си признаят, че е имало такива моменти, в които са усетили нещо преди да се случи, нямало как да го знаят. И това допринася още повече за, за тезата, че интуицията винаги шепне тя никога не е натрапчива. Именно заради свободната воля, която имаме. Ако си достатъчно смирен и разумен, да спреш да си пречиш и да си успокоиш ума най-вече, веднага ще станеш енергийно достоен, интуицията да започне да, да минава през теб и ти да я чувстваш. Тук отварям още една скоба, че картите Таро работят на принципа на свързване с вътрешния ни учител също, а чрез него свързване с колективното неосъзнато, но това е тема за друг подкаст. Интуицията, накратко казано, представлява нещата, които знаем без каквото и да е било съмнение. Аз знам. Както аз знам, че 2 плюс 2 е равно на 4, така и аз знам, че бизнес партньорът ми, например, ме е излъгал. Просто го знам. Не знам откъде, но го знам. Знам, че той не е бил коректен с мен. Това е вътрешно усещане и вътрешно знание, но е точно енергията на аз знам. Не знам как, но знам. Това не е енергията на аз и мисля или аз се съмнявам, че бизнес партньора ме е излъгал. Аз знам. За всички неща и всички осъзнавания, за които може да приложим енергията на аз знам, това са послания от интуицията. Повечето от нас чуваме интуицията, но не искаме да си признаем, че това е тя. Повечето от нас знаем правилния ход или поне знаем кой ход не е правилния кой човек не е правилна, кое място не е правилното, коя дейност не е правилната. Ние знаем, но често не искаме да си признаем, че знаем и че сме се свързали с интуицията, за да не трябва да предприемем действия, защото ние е страх. Страх ни е да си излезем от зоната на комфорт, страх ни е да се освободим от каквито и да е било лимитиращи вярвания, понякога не знаем дори, че са там, но всеки от нас знае къде е пъти. Сега ще ви дам два примера, Интуицията винаги ни зове тихо и ние често се отричаме от нейната покана. Тя е този тих глас, който ни кара да се запитаме: Ами ако един път в живота си направя това, което искам да направя? Какво ще стане тогава? Ако за първи път в живота си спра да се съобразявам с това, какво ще си кажат другите? Какъв би бил живота ми тогава? Ако парите не бяха фактор, какъв би бил живота ми тогава? Всички тези въпроси ни провокират и аз знам, че. Всеки човек си ги задава в един или друг период от своя живот, и особено хората, които не са се качили на пътя си. И тези въпроси имат за цел да ни провокират да потърсим смисъла в нещо повече от сивото ни ежедневие. От друга страна, това е и тест от Вселената дали ние заслужаваме нашите мечти. Защото, замислете се, ако нямаме необходимата смелост, да напуснем текущата си работа и да се хвърлим в официала нова посока само защото усещаме, че това е правилното нещо или защото го искаме с цялото си сърце. Ако ние нямаме тази смелост, ние не заслужаваме успехът, който би последвал ако тръгнем в тази посока. Трябва да дадем преди да получим. В случая трябва да дадем смелост и трябва да покажем на Бог или на Вселената и на Вишето ни Аз, че ние го разпознаваме и му се доверяваме напълно. Страхът от това никога да не живеем мечтите си трябва да стане по-силен от страха да се провалим. След 28 годишна възраст, това, което аз направих, е да приобщя една философия към живота си, която е следната, че всички неща, които имам вътре в себе си, аз ще им дам израз и всичко, което искам да пробвам, ще го пробвам. Защото не искам един ден, когато не мога да пробвам нищо, когато съм. Да кажем на смъртното си легло, да си кажа: Абе, аз защо не пробвах да стана програмист? Или пък аз защо не пробвах да си разрасна подкаст? Или аз защо не пробвах да отида на курсове по актьорско майсторство? Или аз защо не заговорих това момиче, което исках да заговоря? Не искам на края на живота си да съм поставен в такава ситуация и затова всички неща, които сърцето ми ги желая и ги иска, аз ги пробвам, защото повечето хора ги е страх да пробват, за да не се провалят. Но аз ви гарантирам, че когато пробвате и се провалите и разберете, че това нещо не е вашето, вие ще се чувствате хиляди пъти по-добре, отколкото ако не сте пробвали изобщо. И един от най-лесните начини да откриете призванието си е да пробвате всичко, което искате, да се провалите в 99 неща, но на стотният опит да откриете това, което е вашето. От една друга перспектива, ние сме енергиен център, през който Вселената се изразява. Когато ние не действаме, блокираме тази енергия и тя не може да се изрази през нас. И това ни създава проблеми. Затова е хубаво, винаги когато имаме нещо, което сърцето ни много силно желае, да му дадем действие и просто да го пробваме. Е така, да видим какво ще се случи. Без да оставаме на мозъка ни да, да ни спира. С логичните си съждения и хилядите предпоставки и причини защо няма да се получат тези неща. Джозеф Кембъл, един от писателите, който се свързва и с мистицизма, има много популярни думи в света на езотериката, а те са Follow your bliss. Или на български Следвай своето блаженство. Ето какво е казал писателят Джозеф Кембъл. Ако следваш своето блаженство, поставяш себе си на определен път, който винаги е бил там, чакайки те. И животът, който е трябвало да живееш, е този, който вече живееш. Когато осъзнаеш това, започваш да срещаш хора, които са в областта на твоето блаженство. И те отварят врати за теб. Казвам, следвайте своето блаженство и не се страхувайте, и вратите ще се отворят там, където не сте очаквали да ги видите. Ако следвате своето блаженство, ще се отворят врати за вас, които няма да се отворят за никого друг. Какво означава да следваме своето блаженство? Какво е искал да каже Джозеф Кембъл? Това означава да правим нещата, които ни карат да се чувстваме добре. Нещата, които карат сърцето ни да играе както в детските години и да се вълнуваме както когато сме се вълнували деня преди коледа. Защо сме се вълнували деня преди коледа? Защото знаем, че на коледа сутринта ще отидем по делхата и ще разобаковаме множество подаръци. И вътре ще има много яки играчки. С такова вълнение трябва да живеем всеки един от дните си и като възрастен човек. И когато живеем живота си с такова вълнение, и тук отварям една скоба, това вълнение не е просто е така да се опитам да се вълнувам. Не, има неща, които ни карат да се вълнуваме в този живот. Именно там е компасът към нашето призвание и към нашия път. Някои хора ще кажат, добре, аз сега работя работа, която ме кара да се чувствам окей. Okay. Не се чувствам в еуфория, но съм окей, okay, се чувствам добре, се чувствам. Да си добре и да си окей okay, също не е много позитивно чувство. Позитивното чувство означава да се чувстваш развълнуван, да се чувстваш щастлив, да нямаш търпение, да ти е интересно постоянно да се случва нещо, да, си, да гониш тази динамика, да я искаш, да я, да я усещаш и да я създаваш. Това означава да се чувстваш позитивно, това означава да се чувстваш да си следваш вълнението. Но много хора сега ще кажат, добре, аз не мога, е така изведнъж да штракна с пръсти и да открия призванието си и да разбера коя професия, примерно, ще ме кара да се чувствам развънуван. Да, ти не, не можеш веднага да го направиш това нещо, защото. То си, защото пътят а, за това е път, той е на степени. Но ти можеш още сега в този момент да предприемеш дадено действие, което те кара да се чувстваш добре. Най-малките неща са важни. Например, разходка сред природата, ако това ти достава удоволствие, готвене на някои хора, да готвят им достава удоволствие, да четат, да, да плуват, да танцуват, всички видове хобита, всички. На някой може да му достава удоволствие да отиде да се неде с понички, примерно. Всички дейности, които ни карат да се чувстваме емоционално по-добре, отколкото се чувстваме в момента, допринасят ние да открием пътя на нашето най-низко съпротивление и нашето призвание. Това не означава в този пример, че нашето призвание ще е постоянно да се разхождаме и постоянно да ядем понички, да кажем. Но когато правим нещата, които ни доставят удоволствие, започваме да, чрез ефекта на снежната топка, да натрупваме тази позитивна енергия. И когато тази позитивна енергия се насъбере достатъчно, в достатъчно количество, тогава започваме да се идентифицираме с тази тиха еуфория и интуицията почва да ни праща Послание и да ни, да ни казва и да ни подсказва как можем това състояние да го задържим в дългосрочен период и как става това, когато тя ни подскаже какво е нашето призвание от гледна точка на това, коя е най-правната професия да кажем в момента за нас или най-правната група от хора или подходящия партньор. Но идеята е, че ние можем да ползваме най-малките неща, които ни доставят удоволствие, за да си поддържаме заредено полето, енергийно да сме в позитивна вибрация и когато стоим достатъчно дълго в позитивна вибрация, интуицията ще ни подскаже как да продължаваме да я поддържаме тази вибрация и съвсем скоро ние ще имаме ново хоби, което може да превърнем в бизнес, ще срещнем нов партньор и всички тези неща, които искаме, ще започват лека по лека да се сбъдват. Но ние трябва да поддържаме тази еуфория. Емоционалният компас представлява скала на емоциите от позитивни нагоре, където най-високата позитивна емоция се смята, че е любовта или благодарността, а най-низката емоция при негатива е страха. И цялата тази скала, по средата имаш скука, която скука е неутрална емоция, но се счита за негатив. Всичко над скуката, където вече имаме вълнение, имаме надежда, имаме оптимизъм. Всичко над нея се счита за позитивна скала. Така че ние трябва винаги да се стремим да не изпадаме в скука. Камо ли да слизаме в страх, в безнадежност, в омраза и в гняв. Сега би трябвало да, да виждате тази таблица на вашите екрани. Ето тук виждате кои са позитивните емоции, кои са негативните, как може сами да си прилагате идеята за емоционалния компас. Всички дейности и хора, които ви карат да се чувствате някъде по скалата на позитивните емоции, са вашите дейности и хора, и места, и хобита, и професии. Всички дейности, хора, хобита, професии и места, които ви карат да се чувствате нещо от скука надолу, не са за вас. Ако желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канала ми в Patreon, а ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube.